Здравейте хора, аз съм Маков, това е моят първи клип в този канал. Днес ще правим ревю на Hearthstone и гилой на ключ за Heroes of the Storm. Най-новата игра на... Не най-новата, най-новата моба игра на Blizzard. Първата е моба игра. Нека първо направим ревюто и сега ще ви кажа как да се включите в гилоя. Трябва да напишете коментар отдолу в под клипа. Трябва да се абонирате за канала ми и да харесате този клип. И това е общо дето как да се включите към гилоя. Сега нека отидем на ревюто на Hearthstone. Това е първото нещо, което ще видите в Hearthstone. Тук са всички менюта и отдолу също. Play за започната игра, Solo Adventures, нищо като кампания. Обаче те трябва да се купуват, което е тъпо и като видите някой бос в кампанията, ви дават различни карти. Може тук картите. Тук също така може да се упражнявате и с ботове. Тук е арената. Тук се влиза с 1,79 евро или с 150 голд. Тук може да получите различни бонуси, ако печелите повече игри. Ако загубите 3 игри, махват арената. Ако печелите 5-6 игри, може да получите различни карти и голд. Тук е шопа. Може да купувате различните стета. С пари или с голд. Тук го странностите. Тук са квестовите, които ви дават голд. Моя квест е да победя 3 пъти на Play Mode с any клас. Може да си ги смисля този хикс. Тук е Open Pack, за да си отворите паковете, които сте купили. Тук е да си видите всичките карти, които имате. На всички герои. Също така може да отидете в крафтинг мод. Тук може да дисенчантвате карти или да енчантвате карти. Така аз мога да искам да енчантна ето е тази карта. И не искам create. И ми взимате този дъст тук. И ми прави тази карта. Обаче прави само една от тия карти. Картите са... имат common карти, rare карти, epic карти, ето е това. И най-силните, които са legendary карти. Те се струват най-скъпо, защото са най-силни. 1600 дъст. Има различни класове. Това е като в World of Warcraft. Може да видите Druid, Hunter, Mage, Paladin, Priest, Rogue, Shaman, Warlock, Warrior и неутралните. Това са неутралните карти. Всяка карта струва мана, както може да видите тук. Може да имате максимум 10 мана в игра. И картите стават по-силни, когато струват повече мана, както може да видите тук. Най-силните карти 6-6, 4-4, дават различни бонуси. Може да ги видите тук, легендарните карти. Сега почнем да почнем една игра. И да се тоди. Може да играете Casual или Ranked, аз не учам да играя Ranked. Играя с Casual за Gold и после да слизам в арената. Ако победите 3 игри подред, не подред, после да победите 3 игри, получавате 10 голд. Намери се опонент. Thrall versus Rexa. Аз съм срещу Хънтъра. Let the hunt begin for Doomhammer. Тук изберете с кои карти да премахнете. Мисля да премахна тая. Може да всички почва с едно мана. Job's done. Сега няма какво да направя, затова ще скипна търна.
Тук може да ще ходиш, да сте правили какво той е правил. Развод таунта. What you want? Има различни видове карти. Той е таунт. Не позволява на опонента ви да атакува с неговите карти. We must cleanse the Sunwell. Time for killing. Той трябва да атакува мене. Ще им таунт. Използва да коин. Ready for action! Ако се повтори, ви дава на карта, която коства 0 мана и ви дава 1 мана този ход. Той има повече карти от мен, затова може да победи тази игра. Нещо ще ползва там. Аз ще производя. Bring the pain. Ще ми трябва карта да спасила на тази карта. Мога да го превърна на друго. Все пак е спел демидж, така че ще отивам за карти, които ми костват, които се спел. Тя е много добра карта. Да, точно. Тази карта трябва една карта на когато извърши рунда. You might feel a little tingle. Job's done. Battle detected. Хубаво е това. Тук може да правите някакви такива работи. Thanks, well-played, greetings, sorry, нещо такова. I let the dogs out. Get in there and fight, maggot! Time for a change. Battle commencing. Job's done. Защото правда дори няма да го убие, само ще се веси на картата. To my side. Да, уж може да му се падне нищо по такова. Се падна таунта.
Това остана без карти. Поне сега някакви карти. Това е хубава карта. Elements guide me. Battle commencing. Sever my wrath! Забравя, има някакви пасиви. Опасва съм вам рандом тотем. Мога да дила две демидж на мен. Да спасила току-що. Това е добре. Sever my wrath! Ще ударя с това. Да. Ще става на тем. Elements guide me. Отлични теми. Това е хубава карта. Значи ако той ми предвиди някаква добра карта, хубаво. Join or die, or both. Ready for action! Elements guide me. Сега мен той обичам да повече шаман, защото е малко аудиен за него пред мен. Той както се видите няма. Ще дадим това. Put this apple on your head. Аз пробвам да тя. Виждате, че това вече спря. Не е с 7, а е с 4 пак, защото подава само за този рунд. Put this apple on your head. Значи ще Hey, bitch! Вече съм станал с 6 карти само. Това ще ме набие. Да. Well played. Well fought. Три пъти. Може да още една победа и ще получи 40 гол заради квеста ми. Мисля да пак да ви покажа какво е просто. Всичко което е такъв.
за giveaway. Трябва да сабскрайбнете, да лайкнете клипа и да напишете отдолу в коментарите. Нещо просто напишете, за да мога да ви избера. И ще получите, ако обичате, ще получите код за Heroes of the Storm. Още е затворена бета. Може да ви даде някакви бонуси, ако играете в затворената бета. Някакво скинче или някаква иконка. И това беше от мен. Може да очаквате още клипове в канала ми. Ще правя поредици на игри. Hearthstone, World of Warcraft. И да, чао чао.